Добър вечер, уважаеми читатели и последователи на Тревненска седмица. Днес изданието ни преминава в една друга форма, тази на живият ефир. Изхождайки от това, че на територията на общината вестникът остана единствена медия, взехме решение да разширим платформите за медийно отразяване, които предлагаме на кандидатите в хода на предизборната кампания. Затова в рамките на този един месец, преди местния вод, организираме 5 дебата. 3 за кмет на община Трявна, 1 за кмет на кметство Плачковци и 1 за общински съветници. Преди старта на предизборната кампания, ценовите оферти за различните услуги бяха предоставени на всички партии и коалиции, регистрирани за участие в местните избори в Общинската избирателна комисия. Всеки индивидуално решава дали ще се включи в онлайн предизборните дебати, организирани от Тревненска седмица ЕООД. Днес дебатът е за кандидати за общински съветници. В регламентирания от изданието срок 7 от регистрираните за участие в местните избори политически субекта подадоха своите заявки. Тази вечер приветстваме в нашето студио господин Константин Брънеков, представител на политическа партия ГЕРБ. Добър вечер. Добър вечер. Госпожа Добринка Манева, представител на Левицата. Здравейте. Господин Валентин Атанасов от политическа партия Възраждане. Господин Антуан Сгрипаров от коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. Госпожа Виолета Тачева от местна коалиция ВМРО, Българско национално движение. Господин Кристиян Генев от местна коалиция Граждани за общината. Здравейте от мен. И госпожа Маргарита Симеонова от местна коалиция Ние идваме. Добър вечер. Темата, по която ще дебатират участниците, подали заявка за участие в нашия дебат, е ролята на Общинския съвет в местното самоуправление. Визия за работата на местния парламент в следващия мандат. Една тема, която дава възможност на участниците да представят различни тези, които в хода на дискусията да доразвият, да оборят и да надградят. Регламентът, по който ще участват нашите дебатьори, е следния. 5 кръга, всеки от които с времетраене 2 минути за всеки един от участниците. В първия кръг времето е предвидено за встъпителни изказвания по темата. Вторият кръг сме отделили за отправяне на своите реплики по казаното от опонентите и задаване на въпроси помежду си. Третият кръг е право на отговор или коментар към изказванията по предходния сектор. В четвъртият кръг задаваме въпросите на гражданите. Петият кръг е този, в който всеки един от участниците казва своите последни думи за този дебат. Поредността на изказването е на база жребия, изтеглен от ЦИК. Вляво от вас ще видите таймера, който аз ще пускам, за да можем да отчитаме точно времето, по което ще дебатирате във всеки един от кръговете. Според жребия на ЦИК, първи при нас тази вечер ще започне дебата господин Константин Брънеков, представител на политическа партия ГЕРБ, които са с номер 7 в интегралната бюлетина. Давам думата на господин Брънеков за встъпителни думи и участие в първия кръг на дебата. Времето ви започва да тече сега. За хората, които ме познават, казвам се Константин Брънеков, тревненец, архитект по професия, щастливо женен с 2 малки деца. И темата, за която днес сме се събрали, е изключително важна, тъй като за огромно съжаление последните години битува мнението, че Общинския съвет са просто едни хора, които се събират само да гласуват бюджет, такса битови отпадъци и по-често да се карат, което не е така. В крайна сметка, дали си общински съветник и имаш кмет, който е избран от твоята партия, или си общински съветник в опозиция, това не означава, че не можеш да реализираш идеите си за Трявна. Визията, която смяташ, че трябва да се изгражда и да се развива нашия град. Това го показахме, в мой случай аз съм вече 8 година общински съветник, 2 мандата, така че с колегите общински съветници показахме как може въпреки всичко под една или друга форма да реализираме идеи. Мога да споделя много от нещата, които успяхме за 8 години да направим.
Особено се гордеем с това, че успяхме да спасим многопрофилната болница за активно лечение, която преди няколко години имаше голям проблем. Също подарихме на общината много идейни и не само идейни и технически проекти, с които в момента дори се хвалят в листите си за реализирани проекти, които донесаха средства над реална за реализирането на тези проекти. Ще продължа в следващия кръг, тъй като времето изтича. Благодаря ви за тези встъпителни думи, които отправихте. Продължаваме по регламент. Следващия участник в нашия дебат е госпожа Добринка Манева, представител на Левицата, с номер 28 в бюлетината. Имате думата за встъпително изказване по темата. Да кажа здравейте на уважаемите ни съграждани от Трявна и Плачковце. Казвам се Добринка Манева и, както казахте, съм кандидат за общински съветник от листата на Левицата. Тук представлявам една общност от хора, с които през годините сме били последователни в идеите си и сме работили упорито да ги реализираме на практика. За нас понятия като социална справедливост, социална сигурност все още не са отживелица, са дълбока вътрешна убеденост. И аз, понеже не съм била в Общинския съвет, искам да кажа как си представям работата на Общинския съвет. За мен той не само подкрепя изпълнителната власт, но до голяма степен със своите решения предопределя развитието на нашата община, нейната цялостна визия. И по тази причина смятам, че в него трябва да влязат хора, които са компетентни в дадена област. Аз мисля, че всички тук сме компетентни в своята област, но тези хора да работят и да подхождат към проблемите на града ни с разум, честност и с чисто сърце. И най-вече това се отнася по въпроси, които касаят разхождането на обществен ресурс. Решенията, които имат голяма обществена значимост, за мен трябва да се вземат след широко публично обсъждане, защото в предния местен парламент бяхме свидетели на това как тези обсъждания се правят постфактум и се правят фалшиви подписки, след като решението вече е взето, ама то ставаше под натиска на гражданите. Работата на Общинския съвет трябва да бъде прозрачна за гражданите и те трябва да са запознати с различните решения и каква е позицията на всяка група общински съветници. Благодарим ви за изказването. Времето ви приключи, оползотворихте го изцяло в първия кръг. Продължаваме с господин Валентин Атанасов, представител на политическа партия Възраждане с номер 42 в интегралната бюлетина. Можете да започнете с вашето встъпително изказване. Заповядайте. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Валентин Атанасов. На 40 години съм, семеен с едно детенце. Образованието ми е средно специално. В политиката влизам с желание, с мотивация, като млад човек с енергия, която бих искал да пренеса в Общинския съвет. Не бих искал тук присъстващите, има доста, които са били в Общинския съвет, но не мисля да упреквам никого и да търся каквото и да била причина в тях. Само това, което като гражданин, защото аз имам позиция като гражданин на община Трявна и виждам неща, които в Общинския съвет до момента не се случили. Условията, които се случват или се получават по време на сесии в Общински съвет, малко или много не влизат в същината на самите граждани. Не се търси проблема, който гражданите имат, който малко или много са засегнати и се търси някаква обща визия на града, политическа, която малко или много вече за хората им е омръзнало да я слушат. Моята лична цел е хората да бъдат чути. Има едно усещане в хората, че техните проблеми, техните идеи, техните желания по никакъв начин не са срещнати в Общинския съвет с желание за отстраняване на проблемите. И най-големият проблем за мен,
пак ще подчертая, че не искам да обиждам никога в Общинския съвет, не се намери мнозинство, устойчиво мнозинство, което да може да разбере проблемите на народа и да ги отстрани. Благодаря. Благодаря ви за това изказване. Продължаваме с следващите встъпителни думи, които са на господин Антоан Сгрипаров, представител на Продължаваме промяната, Демократична България, с номер 66 в бюлетината. Можете да започнете вашето изказване по темата. Благодаря. Добър вечер. Казвам се Антоан Сгрипаров. На 55 години съм. Завършил съм Националната спортна академия с специалност треньор и педагог. В спортната ми кариера съм станал втори в света и чувството да се състезаваш на най-високо ниво за България е уникално. От 30 години съм международен съдия по борба, обиколил съм целия свят и мисля, че съм видял доста по света и мисля, че с моя опит мога да допринеса за развитието на Трявна. От 25 години живея с семейството си в Трявна и съм отгледал моите си деца в Трявна. Вече имам и 2 внучета, щастливи, хубави деца, които също са повечето време са и в Трявна, и в София. Друго, какво мога да кажа за себе си? Създал съм бранда Тревненските къщи, който сме продали много имоти и сме заселили много хора в Трявна и сме допринесли за развитието на тревненската икономика. И мисля, че още можем да дадем за това нещо. Управлявал съм и малки предприятия. В момента също съм направил една малка дистилерия за изваряване на ракия, за удобство на тревненци, да имат качествена ракия, защото ракията е повече от политиката и е над политиката. Нали, това не съм го измислил аз. Друго, какво мога да ви кажа, това съм аз, нали, който не ме познава. Но от тук нататък, нали, повече няма да говоря за себе си. Искам тук на тази вечер да говорим за политиката на Трявна и за политиката на България, защото в крайна сметка ние не сме изолирана система. Благодаря ви за това изказване. Може би в следващите кръгове ще разберем вашата визия за политиката. Продължаваме с госпожа Виолета Тачева, представител на местна коалиция ВМРО, Българско национално движение, с номер 68 в интегралната бюлетина. Заповядайте за вашите встъпителни изказвания. Казвам се Виолета Тачева и за себе си ще кажа повече. Единствено това, че по професия, по призвание съм учител. И тази вечер съм тук, за да изкажа своите виждания и вижданията на нашата група към това каква е ролята на, аз ще говоря за общинския съветник, защото се готвя да бъде такъв, в местната власт. Според мен за това са необходими няколко много важни условия, за да бъдеш добър общински съветник. Първото от тях е да бъдеш екипен човек. Т.е. да умееш да работиш с хора различни по възраст, класа, пол, занятие, така, щото да могат в Общинския съвет да се вземат консенсусни решения и Общинския съвет да работи ефективно. Ясно е обаче, че е много трудно да си екипен човек, защото това означава да загърбиш своето его, да оставиш за себе си партийни пристрастия, лични или бизнес интереси и да оставиш единствено грижата за нашия общ дом, нашата Трявна. На второ място, общинския съветник, както тук споменаха преди малко колегите, ясно трябва да разбира, че общински съвет и общинска администрация вършат едно общо дело. Всяване на напрежение, на противоречия или блокиране работата на една от двете части на местната власт всъщност показва недобронамереност и не е добре за нашия град. Пак светлината на това, което преди малко чух, според мен общинския съветник има важната задача да създава позитивна среда в местната общност. Ние живеем в един район, където има много мрънкане. Всички виждаме, че по всеки един важен въпрос ние се разделяме 50 на 50. Ясно е, че винаги има недоволни. Но ако живеем в една такава негативна среда, това ни прави нещастни. Аз не бих искала това да бъде визията на нашия град. Общинският съветник трябва да бъде демократ и да спазва основните демократични принципи, като единия от тях е, че малцинството се подчинява на мнозинството, така че постановки от типа аз искам да направя нещо, пък другите ми пречат, е грубо нарушаване на този принцип, трябва да бъде деен. Времето ви приключи.
Благодарим за встъпителните слова, които отправихте в хода на нашия дебат. Продължаваме с господин Кристиян Генев, представител на местна коалиция Граждани за общината с номер 69 в бюлетината. Можете да започнете вашето изказване сега. Здравейте, казвам се Кристиян Генев, кинезитерапевт, работя тук в болницата в Трявна, занимавам се с лека атлетика, като параолимпийски състезател по лека атлетика имам национални и международни отличия. Също така съм общински съветник в мандат 2019-2023 година. Имам богат опит в здравеопазване, социални и младежки дейности и спорта. Заговаряйки за визията ни за бъдещия общински съвет и ролята му в местното самоуправление, мога да спомена само, че всички знаят, че той е законодателният орган, но бих искал да допълня колегите си, госпожа Манева и господин Атанасов, които казаха, че е много важно бъдещето да бъде насочено към хората. Едно бъдеще, в което гражданина да знае, че неговия глас е от значение. И мога да засегна тук работата на местните комисии, тъй като от тях тръгва всичко като подготовка за заседанието на Общинския съвет. При тях в комисиите е мястото за експертни съвети, с присъствието на експерти от нашата община, които могат да бъдат полезни за адекватното и навременно вземане на решения. Бих искал да ви представя 3 опорни точки и компетенции, с които смятам, че мога да допринеса за град Трявна. Приоритетни за мен винаги са били навременната работа с децата в ранното развитие, спортният туризъм и добрите условия за социална среда чрез спорт. Запазвам си правото да продължа моите думи в следващия кръг и да ви разкажа какво е постигнато в тази посока до този момент. Благодаря ви. И ние благодарим за изказването. Последна в нашия дебат в този кръг, и по реда на ЦИК, в изказванията е госпожа Маргарита Симеонова. От местна коалиция ние идваме с номер 70 в бюлетината. Заповядайте за вашите встъпителни думи. Благодаря ви, госпожо Гашпарова. Уважаеми колеги тук в студиото, скъпи съграждани. Така се случи, че преди 4 години аз бях избрана да бъда общински съветник и да служа на всички вас. До този момент имах опит основно в сферата на образованието и гражданския сектор, като покрай работата си всъщност бях свикнала да работя с хора, с които си поставяме обща цел, чертаем общ път и заедно се стремим да следваме пътя, за да постигнем целта си. Повечето от дейностите, с които съм се занимавала, са били обществено значими. И попадайки в Общинския съвет, аз си казах какво по-добро място от това да служиш на гражданите и да служиш на общността. Всъщност, оказа се, че влизайки в Общинския съвет, заварих, извинявам се за думата, но заварих едно положение, един принцип на работа на Общинския съвет, който е граден с години и който със сигурност не съответстваше на моите принципи и визията ми как трябва да работи този съвет като екип, който си поставя на обща цел, а именно доброто съществуване на гражданите в нашата община. Какво се случи? Първо 3 месеца стопирахме работата на общинска администрация с това, че 17 човека не успяхме да изберем председател на Общинския съвет. След това се започнаха с едни гласувания по партийна линия. Впоследствие имаше случаи, в които хората се изслуваха от заседания на Общинския съвет, когато не им е удобно гражданите да видят как са гласували по определени теми или когато имат конфликт на интереси и не желаят да го декларират. Масово се случваше така, че решенията основно за управлението на бюджета се вземаха на така наречения председателски съвет, а не прозрачно пред гражданите. Това, което беше наш приоритет с господин Боян Грозев да постигнем в съвета, беше да постигнем прозрачност и смятам, че постигнахме до някаква степен. Благодарим ви за това изказване. Продължаваме с втория кръг от нашия дебат, който по регламент е обособен участниците да отправят своите реплики по казаното от опонентите и да задават въпроси помежду си. Пред вас имате лист и химикал. Ще ви помоля да си записвате въпросите, които си задавате, за да може да не стигаме до преповтаряне на въпросите. Отново започваме с господин Константин Брънеков, номер 7 в интегралната бюлетина, представител на политическа партия ГЕРБ. Имате своите 2 минути. Аз
нямам въпроси към уважаемите от мен колеги. Искам да доразвия тезата си, че общинския съветник трябва да помага за своята общност. Това го доказахме 8 години. Прокарахме доста, смятам за мен, полезни решения. Помогнахме да се изградят фотоволтаични централи на покрива на многопрофилната болница. За огромно съжаление, заради забавяне на пускането на обществената поръчка, вместо да се изгради за 150 кВт, сега трябва да се изгради за 90 кВт фотоволтаична централа. Помогнахме с идейни проекти, за да се случи COVID отделението, което ще получи и, освен модернизация на отделение, ще получи и техника по този проект. Помогнахме с работен проект да се изгради водолечението в многопрофилната болница. Също дарихме много проекти за детски площадки, които са реализирани. Помогнахме на читалища, помогнахме на музея, също помогнахме на хора с увреждания, за да се подобри достъпната им среда. Така че ролята на общинския съветник не е само да гласува и незаконни, а да помага на гражданите на Трявна. Благодаря ви. Продължаваме и даваме думата на госпожа Добринка Манева от Левицата с номер 28 в бюлетината, за да отправи своите реплики към казаното от опонентите в предходния кръг и да зададе въпросите си. Аз искам само да допълня това, което не успях да кажа в предходния кръг, че информацията, от която обществото се нуждаеше, получихме единствено от групата съветници Боян Гросев и Маргарита Симеонова, и информация съм получавала и от Кристиян Янков по въпроси, които са ме интересували. Това бяха хората, които сега научавам какво са свършили групата на ГЕРБ. Мисля, че ние сме се събрали да кажем какво мислим за напред да направим, макар че това, което сте направили, е много добро. Но за някои неща бихме желали да научим и по-рано. Имам въпрос към всички участници в настоящия дебат. Как вие виждате на развитието на туризма в нашата община и какви резерви смятате, че могат да бъдат използвани за подобряване условията за туризъм, за привличане на повече хора в общината, и си запазвам правото да си отговоря сама и аз на този въпрос в следващия кръг. Още изказвания? Не, запазвам се правото за следващия Добре, кръг. благодаря ви. Продължаваме с господин Валентин Атанасов, представител на политическа партия Възраждане с номер 42 в бюлетината, който да отправи своите реплики по казаното от опонентите и да постави своите въпроси, на които да получи отговор в следващия кръг. Вашето време започва да тече сега. Благодаря. Аз също няма да имам въпроси към участниците в дебата, тъй като мисля, че достатъчно се изговориха и се казаха празни приказки. Не мисля, че са необходими в момента. Достатъчно съвестни, можещи хора сме събрали, за да можем да изпълним това, което обещаваме. Затова ние от политическа партия Възраждане няма да обещаваме големи гръмки неща. Просто ще се срещнем с хората в очите и ще питаме тяхните проблеми какви са, за да може да се вземе адекватно решение за отстраняване на тези неща. По отношение на въпроса, който беше зададен от госпожа... В следващия кръг ще отговаряте на добре, тези извинявам въпроси. се тогава. Мога много неща да кажа, свързано с това, което е постигнато от политическа партия Възраждане в предходните мандати, но мисля, че аз не съм допринесъл за това, така че мисля, че няма нужда да казвам неща, които не съм постигал аз в предходния мандат, така че за в момента аз мисля да запазя оставащото ми време за следващия кръг. Добре, благодаря ви. Продължаваме с господин Антоан Сгрипаров, представител на Продължаваме промяната Демократична България с номер 66 в бюлетината.
вашите коментари по казаното в първия кръг и въпросите, които искате да зададете на опонентите. Можете да го направите сега. Сега, за да не отекчаваме аудиторията, нали, наистина колегата, както каза, че мисля да се върнем в същността на дебата, който сме дошли. И все пак не сме се събрали на вечеринка. Нали? Искам да е ясно, че това е, ние се явяваме на едно политическо състезание. И трябва да говорим с политически аргументи и в крайна сметка да видим на кой политиката е по-добра, защото в крайна сметка местният парламент е една извадка на националния парламент. Ние сме тук по-малкия парламент, но не можем, не живеем в изолирана среда и да казваме, че нас не интересува какво става в държавата и какво става в парламент и какво става по света. Нали, в тази връзка, нали, аз представлявам управляваща партия. Нали, аз не съм член, нали, да уточна. Аз мисля, че тук никой не е член на никоя партия, освен господин Бръников, може би. Другите не сме членове на никоя партия. Аз ме поканиха в последния момент и даже би, може би, ще питам Маргарита, защо не сме в един отбор, защото аз очаквах да сме в един отбор. Но в последния момент те така решиха, нямам идея, нали, защо. Може би ще кажат тук на хората. Нали, защото аз ги харесвам много тях. А пък специално жена ми харесва Маргарита уникално. Не знам по каква причина. И иска да работите заедно. Но, нали, с Боян също го симпатизирам, но даже съм се опитвал да му помагам. И защо се случи така, че не сме заедно? Конкретен въпрос е това, който да зададем. Конкретният въпрос е защо не сме заедно. Защото аз мисля, аз харесвам Продължаваме промяната и Демократична България. Аз съм демократ. Знаете, преди това бях председател на СДС, но когато ГЕРБ накупиха, аз вече нямам работа там. И затова съм напуснал партията. Това е за сега. Добре, благодаря ви. Вие също се включихте в кръга, задавайки своите въпроси. Продължаваме с госпожа Виолета Тачева, представител на местна коалиция ВМРО, Българско национално движение, номер 68 в бюлетината. Даваме и думата за нейните реплики, показаното в първия кръг от опонентите, както и за задаване на въпроси към тях. Ами аз с предишния кръг стигнах до това, че общинският съветник трябва да бъде деен, не на думи, а на дела. От него се очакват действия. И свързвайки нещата, които казах, искам така да репликирам в някаква степен. Имаше живи излъчвания на заседанията на Общинския съвет. Има ли значение кой ги е излъчвал? Тоест, трябва ли всички да бъдем прозрачни? Такива имаше и всички ги гледахме. Тоест, това е една прозрачност, осъществена от някой и в крайна сметка тя стои към целия Общински съвет. Мисля, че няма нужда да коментираме кой го е направил. Ако не е той, може би щял да го направи някой друг. Това, което исках да добавя, че общинският съветник трябва да има едни самишленици в града, на които да разчита на експертно мнение и да отива подготвен, когато има заседание, за да може, няма всезнаещи хора. Трябва да бъде готов, за да може да участва ефективно в взимането на решения. И тук искам да задам моя въпрос към присъстващите. Все пак решенията на местния парламент трябва да бъдат законосъобразни. Въпросът ми е принципен. Той не е свързан с нищо конкретно, което съм наблюдавала, но така или иначе се случват такива неща. Понякога решението не е добро, но то е единствено възможно от законова гледна точка. Не ни харесва, но няма алтернатива. Какво мислите, че прави Общинския съвет в такива случаи? Това ще бъде решение, което няма хареса на никого, включително и на Общинския съвет. Последното, което искам да кажа, че категорично Общинския съветник трябва да спазва своите задължения. Такива неща, като да не идва на заседание или да си тръгва, когато му е изгодно, са неприемливи. И също така той трябва да ползва правата си, но да ги ползва разумно, така, защото да бъде в полза за цялата общност. Благодаря. И ние благодарим за това изказване. Продължаваме с участието във втория кръг на следващия участник при нас, господин Кристиян Генев, представител на местна коалиция Граждани за общината с номер 69 в бюлетината, който да се включи със своите 2 минути изказване. Благодаря ви много. Бих искал да доразвия моята теза от първия кръг. Там споменах за моите приоритетни точки, с които смятам, че мога да бъда полезен, споменавайки навременната работа с децата от ранна детска възраст, условията за по-добра социална среда чрез спорт и развитие на спортния туризъм. Искам да съобщя взаимовръзката между всичко това.
Като специалист, занимавайки се с деца, мога да кажа, че повече от 50% от децата в ранна детска възраст са с отклонения в стойката на тялото, а спорта е един от основните методи за решаване на тези проблеми. Подобряването на условията на средата, както и развитието на туризма, е свързано с изграждането на едно съоръжение, което през изминалия мандат всички ние съборихме, заедно с експертното мнение на колегите от спортните клубове и спортни деятели. Някои от тях присъстват в залата, за което мога единствено и само да им благодаря. Аз ще продължавам да следвам тази линия и да бъда в полза на обществото по всякакъв възможен начин в моите компетенции. Искам да задам един въпрос към всички, тъй като смятам, че това ще бъде голямата тема през следващия мандат. Какво е вашето мнение и как трябва да изглежда бъдещата спортна зала в града, използвайки я за развитие на спортен туризъм? Бих искал само да спомена, че по отношение на спортния туризъм през 2022 година в Трявна бе проведено общо събрание на Българска федерация по лека атлетика, след което се радвахме на големи посещения от клубове от цяла България и за първи път нашия град стана база за подготовка по клубове по карате Киокушин. Благодаря ви. И ние благодарим. Времето ви изтече. Продължаваме с госпожа Маргарита Симеонова, представител на местна коалиция Ние идваме, с номер 70 в бюлетината, за нейните реплики по изказванията от първия кръг и задаване на въпроси към опонентите. Заповядайте. Аз нямам реплики по първия кръг. По-скоро разбрах, че този кръг е насочен точно към задаване на въпроси. С това съм подготвила въпроси, които да задам към опонентите и те някои, нали, конкретно към някои от тях. Единият ми е към архитект Бръников. Архитект Бръников, как вие екипа, който представлявате, възприема пускането на празни бюлетини при избора на председател на Общинския съвет? И как тълкувате гласуването с въздържание по важни теми от дневния ред? Имам един въпрос към госпожа Тачева. Във вашата програма има заложено изграждането на нов приют за безстопанствени животни на територията на община Трявна. Как си представяте да се реализира един такъв проект и най-вече да се поддържа и кое налага изграждането на нов приют на територията на Трявна, при условие, че в момента имаме такъв, с който работим? И към господин Генев имам един въпрос, тъй като той започна и темата с спортната зала. Вие във вашата програма имате заложено създаване на дружество спортни имоти. Каква ще е правната форма, как ще се управлява това дружество и какъв ще е профил на човека, който ще го управлява? Дали ще бъде човек с опит или ще заложим на млада надежда, така да се изразим? Благодаря ви. И ние благодарим. След това изказване на госпожа Симеонова преминаваме към третия кръг, в който можете да направите коментар в отказаното във втория и да отговорите на така поставените въпроси, които разменихте във втория кръг помежду си. Стартираме отново с господин Константин Бръников, представител на политическа партия ГЕРБ и номер 7 в интегралната бюлетина. Заповядайте. Аз ще почна отзад напред с отговора на въпросите. За гласуването с празна бюлетина не мога нищо да кажа, тъй като всеки общински съветник носи глава на раменете си и той решава как да гласува. Ние не сме се възползвали от това при решаването на председателя на Общинския съвет. А за гласуването с въздържал се, както ние, така и вие сме използвали даденото това право. Един общински съвет не може да гласува с за, против или въздържал се. Има теми, наистина, които е по-добре да се гласува с въздържал се, а има и теми, които трябва да се покаже твърда позиция да или не. Относно, ние бяхме едни от радетелите да се промени правилника на Общинския съвет и наистина да се заплаща на Общинския съветник за изработено. Тъй като в предишните правилници дори и да не отидеш, ти получаваш заплата. Ние бяхме от хората, които променихме правилника на Общинския съвет и вече хората, които не ходят,
не получават средства. Сега друг е въпросът, че има общински съветници, които се възползват и се извиняват неявяването на общинския съвет с медицинска бележка. Относно туризма. За огромно съжаление, 8 години се опитвах да вкарам предложения в Общинския съвет, които да имат визия за Трявна. Но за огромно съжаление свършва времето, така че ще продължа в следващия. И ще отговоря на въпроса за туризма, който е изключително важен. Времето ви изтече, както и вие сами отбелязахте. Госпожа Добринка Манева, номер 28 в интегралната бюлетина, представител на Левицата. Можете да отговорите на въпросите или да коментирате изказванията от предходния кръг. Аз не разбрах много въпроса на госпожа Тачева. Простете ме, какво имахте предвид с законосъобразност на решенията? Нормативна гледна точка искаме да направим нещо, но нямаме право. И тогава ще има негативизъм спрямо това, което сме взели като решение. Мисля, че ако на обществото се обясни това, че ние искаме да направим нещо, но не можем да го направим по този начин и търсим решения по законосъобразен начин, хората ще ни разберат. Да, благодаря. Аз мисля, че това е верният отговор. Да. За спортната зала какво мога да кажа? Благодаря на въпроса за Кристиян. Аз влязох преди много години, започнах да се занимавам с политика, точно във връзка с спортната зала. Един от приоритетите ми беше и остава да бъде и в тази кампания изграждане на многофункционална спортна зала. Може би и аз трябва да кажа все пак, че имам известен принос към младежките дейности на общината в качеството си на председател на баскетболния клуб. И ако децата ви са били в двете детски градини, там физкултурните салони са резултат от нашата дейност, съвместно с ръководствата на двете детски градини. И до ден днешен ние се стремим да въвеждаме малките деца на общината, да ги учим на начални умения в баскетбола, на култура на движението. И така че за мен това са много важни неща и ние работим упорито в тази насока. Може би в следващия кръг трябва да кажа, че не използваме уникални възможности, които имаме за развитието на туризма. Свършваме времето, но ще кажа, че ние имаме уникални природни дадености, уникално културно-историческо наследство, които не използваме по подходящия начин и нашата коалиция има предложение за това. Благодарим ви за изказването. Продължаваме с господин Валентин Атанасов, политическа партия Възраждане, номер 42 в интегралната бюлетина. Заповядайте вие да отговорите на въпросите, да изкоментирате това, което беше поставено в предния кръг. Благодаря. На зададения въпрос от госпожа Манева за туризма, аз също мисля, че има доста възможности в град Трявна за туризъм, въпреки че в Трявна предимно туризма се развива, а всъщност нямаме възможност, като дойдат туристите и всеки за половин час обикаля Трявна и приключва. По отношение на госпожа Тачева за решенията, аз също като госпожа Манева смятам, че това е отговора, който може да даде на този въпрос. На господин Генев бих отговорил, той е много добре запознат, не се познавам много добре с него. Знае, че и аз съм председател на един от футболните клубове след наследството на господин Сгрипаров, който ми остави. Също имаме идея, даже нова идея за, мисля да организираме даже допитване, ако за втория терен, който се явява на спортния комплекс, за така наречения балон, да се покрие, защото спортната зала, колкото и да е голяма, аз мисля, че толкова спортове в Трявна не може да побере толкова много деца и в момента се молим на училищата да ползваме салони, да ги приберем някъде зимата, защото е много голям проблем. Този тип балони в доста градове вече е вкарана като много добра инвестиция. Вече сега не знам възможности на община и общинска съвет до каква степен биха спомогнали за развитието на тази идея, но като идея имаме и ще се постараем да, или аз като вляза като общинска съвет по темата, ще се постарая да направя всичко възможно да се осъществи. И това е. Благодаря.
Благодарим ви за отговорите, които дадохте. Продължаваме с господин Антоан Сгрепаров, номер 66 в интегралната бюлетина. Продължаваме Промяната, Демократична България. Можете да започнете вашето изказване. Сега да си довърши от предното, защото не видях, че времето толкова бързо ми свърши. Сега, аз не знам защо са сложили в листата, нали, Продължаваме Промяната и Демократична България. Просто ме помолиха в последния момент, нали, да взема участие в, нали, листата. И понеже знам, че трябва да се случват добри неща, и аз 25 години се опитвам всеки ден да се случва все по-хубави неща в Трявна и трябва да стане най-доброто място за живеене в нашата родина. Затова приех. Но аз искам общинските съветници да бъдат хора, дейни хора, с висок морал, а не хора, които да търсят лични интереси в това нещо. До сега съм се нагледал общински съветници, които първо ги интересува личния интерес, а след това обществени. Мисля, че там трябва да са хора, които да се интересуват от общността. Другото ми нещо, което избирателите по какво ще напознаят. Искам тук всички участници, които са в този дебат, да кажат какво е отношението към правителството. Защото ако нямаме стабилно правителство и държавата, ако не се управлява добре, ние не знам какво ще правим тук и за какво ще си говорим въобще. И тия войни, които стават в момента, вече втора война, не знам на къде отива света. И ако в момента не подкрепиме това правителство да излезнем от тази дупка, в която се намираме и в която всички знаем кой напостави и какви подводни камъни всеки ден трябва да се вадат, не знам на къде отиваме. И затова надявам се всеки един от участниците да каже подкрепя ли правителството или не го подкрепя. Това е за сега. Благодарим ви за изказването. Продължаваме с госпожа Виолета Тачева, номер 68, местна коалиция ВМРО Българско национално движение, за отговори на въпросите. Можете да започнете сега. Благодаря. Не съм сигурна, че в същия ред, в който получих въпросите, ще отговоря. Ще започна от въпроса за изграждането на приюта животни. Мисля, че става въпрос за приюта в село Глушка, с който работим. Към момента този приют идва тук, обработва животните, чипира ги и пуска, защото там няма места. И в момента в града има създаден проблем. Буквално всеки ден има оплаквания, нали, в училище, родители се обаждат. Сега няма да коментирам това, че тези кучета са били домашни, да се дължи цялата ситуация на така недобросъвестни граждани. Но така или иначе, когато включихме това нещо в програмата, ние си мислим, че трябва да се търси начин проблема да се решава тук на наша почва. Ще търсим финансиране, ще разработваме проект, защото популацията расте, това са животни, и защото не могат да се противопоставя грижата за животни на грижата за граждани. И това ни е идеята. Просто в момента Глушка ни помага, освен че обработва кучетата, но те остават на наша територия и създават проблем. Това е проблем, който трябва да решаваме. Втория въпрос, който беше свързан с туризма, аз не съм специалист, тук има хора, които са много по-експерти в тази област, но не напразно говорих за позитивната среда. Това, което аз виждам примерно в социалните мрежи, едни коментари, какви хора идват в Трявна, пък как те са облечени, пък какво те правят. Значи оставили сме едни хора да развиват туризма на града и останалите се отнасяме така негативно към гостите на нашия град. Мисля, че достатъчно богат културен календар, спортен календар, достатъчно музей, т.е. има какво да се прави в нашия град. В нашата програма ние сме заложили образователен туризъм, защото аз с мои ученици ходя на летни такива лагер, школи, на зелени училища. Много е хубаво да дойдат деца тук, има едни програми, които ни предложиха за историческите особености. По същия начин, спортния туризъм. Но работата на общинския съветник е да рекламира тия неща и да предизвика един позитивизъм, положително отнасяне на цялото ни общество. Да, благодаря. Продължаваме с господин Кристиян Генев, местна коалиция Граждани за общината, номер 69 в бюлетината. Заповядайте. Ще започна с отговора на въпроса на госпожа Манева. Как виждате развитието на туризма и привличането на повече хора? Мисля, че заедно сме правили много успешни стъпки в тази посока. Не случайно споменах и развитие на спортен туризъм и това, което е постигнато. За голямо щастие Трявна беше притегателен център за развитие и подготовка на много клубове от страната на високо ниво.
лека атлетика, карате, тук се провежда ежегодно и футболен турнир. Много е права госпожа Манева, че не използваме потенциала на нашия град в пълния му блясък. Това е една отговорна задача пред всички, мисля аз. По въпроса на госпожа Тачева, препокривам се изцяло с госпожа Манева, тъй като мисля, че не трябва да нарушаваме наредбите, но имаме пълните качества да търсим законосъобразен начин. По въпроса на госпожа Симеонова, да, създаването на дружество спортни имоти е завършик на цялото. Всичко да бъде облечено в съдържание, да има строга отчетност на приходите от спорт, да има строг отговорник по отношение на поддръжка на тези спортни имоти. Знаете, че имаме едно така наречено общежитие, което преведено в приличен вид може да носи само единствено приходи и това нещо трябва да е под шапката на общината и общината да бъде отговорна. Кадъра, който ще го ръководи, задължително трябва да бъде менеджер и мястото му да не е в Трявна през повечето време, а да поддържа контакт с федерации, министерства и така нататък. На въпроса на господин Сгрипаров, дали подкрепяме правителството, като член на гражданска коалиция, на местна коалиция, ви отговарям, вие можете ли да подкрепите нещо, което не води до нищо добро за хората и за обществото? За голямо съжаление, така ще отговоря. Благодаря. И продължаваме с госпожа Маргарита Симеонова, номер 70, местна коалиция "Ние идваме", за отговори на въпросите и коментар. Така, аз не мисля, че е тема на днешния дебат, но ще се възползвам от тази ситуация да отговоря на въпроса на господин Сгрипаров. Защо след като 4 години с господин Боян Грозев успешно представлявахме Демократична България в местния парламент, в момента в крайна сметка се явяваме друга местна коалиция. Изразих и в социалните мрежи онзи ден мнението си с хора, с които съм разговаряла, че не само аз, но изобщо на национално ниво в малките населени места хората изразиха изключително недоволство покрай общата регистрация на политическа партия "Продължаваме промяната", Демократична България. Аз познавам адски много кадърни хора от цялата страна, активни граждани, които в момента отпадат едва ли не от листите или са поставени на неизбираеми позиции за сметка на хора, които са непознати никому и с нищо не могат да съдействат за изграждането на силна общност и в подкрепа на работата на общинския съвет и управлението на общините. В общи линии, с две думи, ние с господин Грозев през цялото време се опитвахме да сформираме един екип от дейни хора с гражданска позиция, които не са ангажирани по никакъв начин корпоративно, институционално и политически. Успяхме да сформираме този екип и останахме верни на принципите си и желанието си да работим в името на общината и не се поддадохме на манипулациите на политическа партия "Продължаваме промяната". Затова по този начин се явяваме на тези местни избори. С номер 70 екипа на Демократична България и с техните симпатизанти сме под номер 70 на тези местни избори. Ще отговорите ли на другите въпроси? На другите въпроси, да, само в реплика на госпожа Тачева, може би по-скоро въпросът ми е към госпожа Кръстева, но се чудя дали това решение и това предложение в програмата не се дължи на това, че приютът в Глушка отказва да работи с госпожа Кръстева, ако тя остане кмет на общината. Можете да продължите да се изкажете в следващия кръг, който по нашия регламент е предвиден за въпроси от гражданите. За съжаление, под публикацията, която споделихме в нашата официална страница във Фейсбук, има само един зададен въпрос. За това аз ще ви задам този въпрос, след което ви приканвам да ползвате остатъка от времето си, трансформирайки регламента, да изкоментирате отговорите, които получихте в предходния кръг, дали сте удовлетворени от тях, да доразвиете тезата си и да сблъскате вашите тези, които изказахте до този момент на дебата. Ето и въпроса, който е постъпил при нас. Това е: какво биха променили, за да се спре безумното паркиране, движение и маневриране на автомобили в пешеходните зони на града? Започваме отново с господин Константин Брънеков, на когото даваме 2 минути, за да отговори на този въпрос и съответно да изкоментира чутото в предходния кръг и отговорите на въпросите, които се разиграха в последните 2 кръга. Заповядайте. Във връзка с въпроса на гражданина,
От ден първи, от когато станах общински съветник, влязах в Комисията по безопасно на движение. За съжаление, там вкарах предложение, което беше прието, поне събота и неделя пред площада на часовниковата кула да се затваря за коли. Но не се намери кмет, който да има смелостта да го направи. Всяка събота и неделя или на всеки празник да се случва това. Имаме интегриран план за развитие на Трявна, имаме и план за движение на Трявна, който наистина трябва да се реализира чрез направата на еднопосочни улици. По този начин ще се освободи място за паркиране, ще се освободи и самия трафик. По същия начин трябва да се направи и наредба, която да даде шанса на общината да стопанисва своите паркоместа, както и да даде възможността да се изграждат нови паркоместа, а и също и да се отдават на граждани в междублоковите пространства. Но за тази цел трябва да се направят и проекти за всички междублокови пространства, които вече 8 години, всеки февруари месец го коментирам това, но не се намерят хора, които да подкрепят това решение. Относно туризма, на Трявна ни трябва нов облик, да се донадгради облика на Трявна, трябва да се направи проект за централна градска част, който от 8 години го дъвча, метафорично казано. Трябва ни проект за пространството около читалищата, трябва да си оправим детските площадки, да бъдат направени така, че да бъдат естетически издържани, здрави и наистина да има места, където хората дори от други градове да идват да си водят децата в Трявна, за да има какво да прекарат времето си в града ни. Благодарим ви за това изказване и коментара, който направихте, както и за отговора към поставения от гражданите въпрос. Продължаваме с госпожа Добринка Манева, номер 28 в бюлетината, представител на Левицата. Заповядайте да отговорите на въпроса и да коментирате чутото в предходния кръг. Ще много говорим за младежки дейности, за децата на Трявна. Искам да кажа един тъжен факт. За мене, че в момента в 4-те училища на Трявна учат 617 деца. Значи, направете си сметка на къде трябва да са насочени усилията на всички нас. Относно въпроса, поставен от зрител на предаването, аз не съм специалист в тази област, но като не специалист и гражданин мога да кажа, че сигурно има наредби, сигурно има правила, които трябва да се спазват. Дали те са добри или лоши, вече Общинския съвет може да вземе отношение към това, да ги промени, ако трябва, но трябва да има волята тези правила да се спазват. И другото, което исках да кажа за резервите по отношение на туризма. Значи смятам, че ние не използваме нашите природни дадености и не си съхраняваме историята. Моето предложение е насочено за по-ефективно използване на Балкана, на Плачковци. Там има на Гръбчево, в Тръните и в Бурена, една история, която трябва да разбулим. Там са вилите на Буров, вие имате нещо в програмата за училището на Касовци, прочетох. Но там стои уникална история, потънала в Бурени и Тръни. Ние можем да разработим това нещо. Там през 21 година Вазов е прекарал последното си лято. Ние можем да се рекламираме с това. Там има уникални технически решения на ЖП линията. Защо ЖП линията е минала от тук тогава? Защо са се преборили тревненци да мине тогава от тук, а не по трасето, което са предлагали, трасето на сегашната магистрала Хебос, извинявам се. Това искам да кажа. Предлагам на следващите управници на града да се насочат и натам. Благодаря ви. Времето ви изтече. Продължаваме кръга с изказване, коментар на господин Валентин Атанасов, номер 42, представител на политическа партия Възраждане. Благодаря. Заповядайте. По отношение въпроса на гражданина, коментара ми е следния, че всички знаем, че организацията на движение в град Трявна законово е уредена, но
доста от гражданите своеволно се правят така, както смятнат те за добре. Паркирането, мисля, че в града е доста затруднено. Всички туристи, които идват, винаги първата им реакция е, че няма къде да се паркира. За мен лично паркинга пред общината, който е даден под наем, мисля, че общината би трябвало да вземе други мерки и Общинския съвет по-скоро, за да се върне това към общината, за да може и да носи приходи към общината. Своевременно и местните органи на КАТ би трябвало и те да вземат своята роля и да изпълняват това като задължение. Относно изказванията на колегите, имам реплика спрямо спортния туризъм в град Трявна. За мен мисля, че е доста на занижено ниво, тъй като доста от клубовете, които са на територията на община Трявна, нямат възможност, защото всичко е свързано с средства, да организират и да поканят гости, за да може да направят някакъв такъв спортен туризъм. Поздравления към господин Генев и господин Донев и тяхния клуб за първия им турнир, който проведаха в град Трявна на лека атлетика. Но футболния клуб, особено в Трявна, защото пряко съм свързан с това, организира се под егидата на общината, но времето ми изтече, самия турнир е от друга община. Благодарим ви за това изказване. Продължаваме с господин Антоан Сгрепаров. Продължаваме Промяната Демократична България, номер 66. Заповядайте. Преди 4 години говорихме, пак такива диспути водихме. Доста неща казахме, обаче нищо не се случи, за голямо съжаление. И сега пак ги повтаряме тия неща и се надяваме, нали, че в следващите години нещо ще се случи, поне една стъпчица, нали, напред. Дано да стане, но от нас зависи какво можем да направим и от хората, които са в този общински съвет и кмет, който ще избереме, нали, на 29-ти. Сега, Добринка преди малко каза за високата част на планината. Това преди 4 години го казах, че пътя там трябва да се отвори за Южна България. Това е най-прекият път на Трявна за Южна България. Кръстец, Борощица, Мъглиш. По-пряк път няма. Пътя го има, само 6 км трябва да се асфалтират. И никой кмет до сега не е поискал от държавата да отпусне едни средства, които не са кой знае колко, за да го направи този път. И цялата планина горе ще се оживи. Това е най-силната ни част. Там е връх Бедек, връх Българка, нали, да не ги изброявам всичките махнатите скали. Всичко имаме. Всичко имаме, а не го ползваме. А за Гръбчево там е уникално. Всичко стои в руини. И на кого е това нещо, никой не знае. И не се интересува, най-интересно, че не се интересува. Другото нещо, и преди съм го казал, 1000 пъти ще го повторя. Минерална вода трябва да извадим. Има е минералната вода. Даже не сме и опитали да я извадим. Минерална вода има ли в Трявна? Ще има и здравен туризъм, ще има и спортен туризъм. Всичко ще има. Но даже не сме опитали. И всеки каза, ами то някой друг да го направи. Кой друг да го направи? Освен общината, няма кой друг да го направи. Трябва да сме малко по-смели. Времето ви изтече. Благодарим за коментара. Продължаваме с госпожа Виолета Тачева, номер 68, местна коалиция, ВМРО, Българско национално движение. Заповядайте. Най-напред искам да се върна на въпроса за приюта за животни. Аз искрено се надявам да има някакво недоразумение, защото за мен е дълбоко непрофесионално някой да откаже да върши работа, защото някой не му харесва. Не мога да повярвам, че така. Аз лично подкрепям госпожа Кръстева, точно защото харесвам в нея това качество да чуе чуждо мнение, да се посъветва и да се учи. Отпреди малко остана тук един въпрос, на който също искам да отговоря за спортната зала. Доколкото съм запозната, за тази зала е избрано място, има идеен проект. В момента, доколкото знам, се прави технически такъв и оттам нататък предстои търсене на финансиране, защото ясно е, че всичко е въпрос на пари. А по отношение на въпроса, който аз бях задала, нали, за
нормативните пречки пред нас. Просто искам още веднъж да говоря за позитивната среда. Значи, когато обясняваме, че сме направили нещо, да обясняваме не, че не, нали, прозрачността да се състои в това да обясним, че по-добре от това не можем да го направим, защото по мое наблюдение това много трудно стига до хората. Наистина много трудно и това е, може би, една от ролите на общинския съветник сред своите избиратели по този начин да работи. Благодаря. Ние благодарим. Продължаваме с господин Кристиян Генев, номер 69, местна коалиция, граждани за общината. Заповядайте. Благодаря. По отношение въпроса отправен от гражданин за неправилното движение, за безразборното паркиране и движенията по пътищата, тук пак бих изтъкнал съвместните действия между експертните лица, в случая полицията и общината, и което би могло да доведе до по-строг контрол. Както спомена и госпожа Манева, има една наредба за движение по пътищата, която пак под въздействие на колективни действия може би трябва да бъде променена, и нещо, което бих дал като вариант, доколкото знам, към момента няма изградена практика в общината, общината да отдава паркоместа под наем. По този начин може да се реши част от проблема, поне според мен. Благодаря. И ние благодарим. Продължаваме с госпожа Маргарита Симеонова, местна коалиция Ние идваме, номер 70. Заповядайте. Благодаря. Първо по въпроса с паркирането. Ние в нашата програма сме заложили обособяване на повече паркоместа за хора с увреждания, на възлови места за по-лесен достъп до стоки и услуги. Маркиране на паркоместа в централна градска част, евентуално търсене и купуване на имоти, така че да се обособят повече паркоместа, създаване на буферни паркинги и в крайно време е Общинска комисия по безопасност на движението да започне да действа така по-своевременно и да се справя с проблемите по отношение организацията на движението и безопасност в града. По отношение на кучетата ще се върна. Тук не става въпрос, госпожо Тачева, за харесване или не харесване. Става въпрос за липса на съдействие от страна на общината при работата съвместно с приюта. Защото община Трявна през последните няколко 2 години дава на приюта 5000 лева на година, за да се грижат тези нашите кучета. В момента приюта е пълен с кучета от Трявна. 5000 лева не са достатъчни за абсолютно нищо, защото кастрацията на кучетата струва над 10 000 лева. Тук не става. Тук изобщо не говорим за храна, издръжка на приюта, кръвни тестове и други вакцинации, които са необходими за всяко едно животно, което е пребрано в приюта. Била съм в общински приют и знам какво е състоянието там. Изобщо няма спирам да коментирам тази тема. Убедена съм, че община Трявна не може да създаде приют, който да се грижи за кучета, така както го правят хората от Глушка. По отношение на туризма, благодаря на госпожа Манева. Тя спомена също няколко неща, които ние предния път бяхме заложили част от тях в програмата си, но за съжаление не успяхме да реализираме. Сега отново сме ги заложили, както Гръбчево, връзката с Вазов, Буров. Предлагаме нещо, което смятаме, че е много важно за нашия туризъм, изграждане на пътна връзка Трявна, Боженци през Сечен камък, за да съкратим пътя до Боженци, и нещо, което намираме. Ви изтече, може би в следващия кръг, който е последен за нашия дебат. Стартираме отново с господин Константин Брънеков, който ще направи своите заключителни изказвания по темата, и започваме последния кръг от нашия дебат. Давам думата на господин Брънеков, номер 7, политическа партия ГЕРБ. Заповядайте. В отговор на госпожа Манева, ние не седим във Фейсбук, заради това гледаме да работим и не пишеме какво сме свършили. Смятам, че през последните години събрахме екип, който ще седи плътно зад Пламен Ковачев и зад Денчо Минев, и ще помагаме със своята експертиза, за да реализираме всички проекти, които трябваше да се случат през последните години. Тъй като не се намери кмет, който да мисли в перспектива, а само гасеше пожари. И най-важното, което мисля, че го показахме, че ние можем да бъдем коректив. Тъй като когато видим, че някой не спазва 10 Божи заповеди,
ние веднага вземаме мерки и смятам, че го доказахме във времето. Ще реализираме всички неща, които смятаме да направим, а и нашите кандидати ще имат тази смелост да ги реализират. Благодаря. Благодаря ви и аз. Продължаваме с госпожа Добринка Манева, представител на Левицата, номер 28 в бюлетината за заключителни изказвания по темата. Благодаря ви. Не знам дали имаме късмета или нещастието да живеем в трудни времена, но както виждаме напоследък природата ни казва, болестите ни взеха на прицел. Държавата абдикира от голяма част от задълженията, които има към общината, и от нас зависи да станем приятели с природата, да създадем такава ситуация, че да овладеем епидемиите, да изберем хора, които ще влязат в Общинския съвет, хора, които ще работят за Трявна и Плачковци с чисто сърце, с разум и грижа за хората и общността на Трявна и Плачковци. Аз и всички представители на Левицата заявяваме, че сме готови, имаме знанията, имаме опита и ще отстояваме тези позиции, които заявихме, ще работим упорито точно за това в Трявна да се случват по-хубави нещата, да надградим това, което вече е създадено и да открием нови възможности за града ни. Ако вашите мнения съвпадат с нас, ако сте препознали нашите идеи, на 29-ти гласувайте за Левицата с номер 28 в интегралната бюлетина в избора за общински съветници. Благодаря ви и лека вечер на всички. Благодарим също за участието и за изказването. Продължаваме с заключителните слова на господин Валентин Атанасов, политическа партия Възраждане, номер 42. Може да започнете. Благодаря ви. Ние от политическа партия Възраждане излизаме на предстоящите избори с мотото "Очи в очи с гражданите". Аз лично в мое качество като кандидат за общински съветник с огромно желание влизам в битката за влизане в общински съветник. Изборих желанието си, амбицията си и волята за работа, честна, прозрачна. И с всички мои колеги от политическа партия Възраждане мислим да направим така, че самите граждани да бъдат чути, разбрани и да можем да помогнем в най-кратки и разумни срокове, всичко законово, както до сега споменахме, за да може да се чувстват гражданите на Трявна по-щастливи, по-весели, усмихнати, ведри. Затова призовавам всички граждани на община Трявна да гласуват с номер 42 в интегралната бюлетина за кмет на град Трявна и кмет на кмет в Плачковци и за листа на общински съветници. Благодаря. Ние благодарим за това изказване. Продължаваме с заключителните думи за този дебат на господин Антоан Сгрепаров. Продължаваме Промяната Демократична България, номер 66. Заповядайте. Благодаря ви. Скъпи съграждани и на община Трявна, изборите са на 4 години. Трябва много внимателно да се вгледате в лицата на хората, които искате да избирате. И както го пише в Библията, по делата ще ги познаете. Не дейте да вярвате на всичко, което ви се обещава, защото 2 обещания не правят едно случване. Така че внимателно подбирайте избора си. И трябват високо морални хора да изведат и общината, и държавата от тежкото блато, което се намираме в тази корупционна среда, която е в цялата държава. И това нещо трябва да го преодолеем с високо морални хора. Това не са много в нашата държава, за голямо съжаление, а има много добри хора, които не могат да излезнат на светло, не могат да се видят по същата причина, защото се затъмнява. Затова призовавам, отидете и гласувайте, помислете и си дайте гласа за
хора, които наистина може да им вярвате и знаете, че ще свършат за това, за което са избрани. Нашата бюлетина я знаете, номер 66, Продължаваме промяната и Демократична България. Благодаря за вниманието. Благодарим. Продължаваме с госпожа Виолета Тачева, местна коалиция ВМРО, Българско национално движение, номер 68, на която даваме думата за заключителни слова по темата. Уважаеми колеги, бих ви нарекла, мисля си тази вечер, че ние представляваме един малък модел на Общински съвет. Събрахме се, за да свършим нещо общо заедно и то, надявам се, искрено в полза на нашия град. Втори ред на мисли, отново искам да припомня моята теза, че Общински съвет и Общинска администрация трябва да работят заедно, ако искаме трябва да има. А това е нашето мото, да има. И съвсем малка препратка още ще направя по темата за Прюта. Пак звучи несериозно, защото бюджета на една община се изгражда от Общинския съвет. Не държим кмета отговорен, може да работи някой с него. Мисля, че това е обща работа между Общински съвет и Общинска администрация. Проблема стои така, че трябва да се търсят решения. По отношение на въпроса, който зададох преди малко, изборния кодекс към всички, изборния кодекс ограничава един кмет да се яви независим с свой екип. И затова нашата листа ползва шапката на партия под формата на местна коалиция, но смятам, че ние сме достатъчно познаваеми в града хора, това, което казахте и вие, не сме идеални. Разбира се, всеки от нас има своите слабости, но хубаво е да се види кой какво може, какво е доказал във времето, къде е експерт. Ако ни харесате, нашия номер е 68. Подкрепете ни. Благодаря. Благодарим и ние. Продължаваме с финални изказвания и от господин Кристиян Генев, местна коалиция Граждани за общината, номер 69. Заповядайте. Скъпи приятели, надявам се да съм успял да достигна до вас с разсъжденията си, с философията си. Мисля, че моята обществена позиция е ясна. Винаги съм разсъждал и съм бил насочен към това да бъда полезен на обществото с каквото мога и под каквато и да е форма. Тук бих искал да отворя една скоба по отношение на съвместните и колективни действия, заедно с госпожа Добринка Манева и с всички неправителствени, почти всички неправителствени организации и сдружения в града. Само преди няколко месеца, през май месец, организирахме много успешен спортен празник, спорт за всеки и всички, който беше насочен точно към ученици с изключителен отзвук, мисля, и добре свършена работа. Разчитаме на вашата подкрепа, защото само чрез нея може да се реализират идеите ни. Моля да ни подкрепите с номер 69 в бюлетината за кмет на местна коалиция Граждани за общината, местна коалиция БСП за България и лично за мен с преференция 103 в бюлетината. Благодаря ви и лека вечер. Благодарим и ние. Даваме 2 минути на госпожа Маргарита Симеонова, номер 70, местна коалиция Ние идваме, за финални думи по темата и по дебата. Уважаеми съграждани, напоследък в социалните мрежи се вихра така едни хумористични послания във връзка с местните избори. Едно мое любимо такова, на което попаднах е: само аз и 2 баби от селото не сме се кандидатирали за общински съветници. В действителност много кандидати има. Аз съм убедена, че не всички хора, които се намират с лицата си в листите, в действителност възнамеряват да бъдат съветници. По-скоро убедена съм, че има хора, които застават с лицата, с името, с личността си до други хора, за да ги подкрепят, за да заявят доверието си към тях като кандидати за общински съветници и кандидати за кметове. Искрено се надявам, че вие като граждани, като гласоподаватели оценявате, че хората, които могат да работят за Трявна, за община Трявна или изобщо за всяка една община, хората, които могат да служат на гражданите и да заемат принципни позиции, не задължително са хората, които винаги харесваме в личен план. Това не винаги е нашата братовчетка от листа Хикс или пък съседа, с когото си пием ракията от листа Y. Господин Сгрипаров, нищо лично по отношение на ракията. Надявам се да оценявате стойността на вашия глас и да не го пилеете на празно.
С нашия екип сме разработили реалистична програма с конкретни предложения, които биха подобрили средата за живот в нашия град. В нея има място за вашите предложения. Желаем да я реализираме съвместно с гражданите, защото вярваме, че гръбнакът на едно стабилно управление е силната местна общност. Ние можем, изборът е ваш. Номер 70 на 29 октомври. С това нашият дебат приключи. Изказваме своята благодарност на всички участници, които станаха част от него, които се включиха, да разказаха на нашите зрители за своите идеи, програми, за визията си за местния парламент, за неговата работа, за дейностите. Още веднъж благодарим ви за това, че бяхте наши гости и че се включихте активно в дебата. А на нашите зрители можем да пожелаем освен приятна вечер и да акцентираме върху това, че кампанията на Тревненска седмица за излъчване на онлайн публични дебати не е приключила. Остават още 3 дебата, 2 за кмет на община Трявна, планувани за двете следващи съботи, както и 1 за кмет на кметство Плачковци, който сме предвидели за дата 18. Цялото видео от днешния дебат ще бъде запазено, за да може жителите и желаещите зрители да го видят отново, да чуят вашите послания, да разберат вашите идеи, да чуят за вашите програми. Надяваме се следващите дебати също да бъдат реализирани и да имаме участие и на други кандидати, които да изложат програмите и визията за града ни в следващите 4 години и тази за кметство Плачковци. Довиждане и лека вечер!